Горката са BG Gamer, това е четвърти епизод от моя канал. В този клип всъщност няма да ви показвам мод, ще ви покажа този много готин сървър, MagmaCraft, ще дам IP в описанието. Повечето може би ще се го виждали, но тези, за които не го знаят, ето го на. Още за 1.8.9, още не за 1.9. Сървърите за 1.9 на мен много ми бъдат. Или не ми стават, или много кофти не са още доправени сървърите за 1.9, така че ми поръчваме 1.8.9, ето този MagmaCraft. Он е много готин, Revenge Force BG, наистина хора, невероятно готин пиче. Оно означава за тези, които не знаят, създателя на сървъра, он е да не готин пиче, така. Да, първата част, която ще ви кажа е PvP-то. Ето както виждате, е малко така оборудване, да не отидем с пазни. Да дадем се пак между. И виждате как неандерталците се бият. Не, шегувам се, нещо като хората имам. Шегувам се, просто казвам как хората се бият. Сега ще видите как ще ме убият. Направо беше ужас. Ах ти, Дани 120, ще го запомня forever. Сега ще взема една от това за невидимост. Само да ви разведа из PvP-то. Да, само да кажа, тук се купуват отварите. В сървъра всичко е левове, в смисъл не е долари, евро и така нататък, всичко е левове. Значи това е, които бях по този пише, аз се по 200, с 10 бутон се купува е тук, на бай, не зависи за коя това искате. Това е за забавяне, тази е за огнена устойчивост, тази за невидимост, както видяхте, защото купих. Тази е за лечение, сега ще взема да ви покажа към сега. Не, отдайха ме! И така, като пусна изтекило, не си да летила другите видачи. Това е скорост 2 и сила 2. Казвам пак 10 бутон скорост. Тук ми пише, че имам 55 924 лева, умирания 180, убийства 130, играчи 23, дата 11 и пинг 9, не знам какво. Сега, ето заповядай, една бутилка от това е PvP. Тук, ако цяло тук може да се влезе оттам горе. Сега, сигурно се не видим и няма да... Не, конспирация, това е конспирация! Това ме... И така, дами и господа, аз бях килт от някакъв бедо. Бедо, точно мой бедовит. Ще взема още една невидимка и ще стискам за да кажа, стискам палци да не ме видят. Значи, от тук е там видяхте ония майнак бедо как ме тюна. Насам, чакайте да не ме види, ето тук, от тук също можете да скочите. Тук. Не е лошо PvP, преди беше по-малко, но вече най-вероятно Revenge Force я е направил, готино е. Беше доста хладената. Ето тук можете да паднете долу, откъдето няма изход. Може би си мислите, че ако тези лиани ще ви качат, не можете просто да си мислите. То сега ще измътюли. Дани 120, това е моят шанс да се спася. Не, той скочи. И както виждате, той иска да се качи, но не може. Насам, чакайте само да напиша. Така повече хората знаят, че един готин пич като мен е Gold в BG Gamer, снима клип и те могат да участват в него. Ето тук напред ето има един чест, който можете да отворите, както виждате моите неща тук са такива. The Tower Play BG трябва да ми вземе и да ме остане на Дони. Много са ми яки главите, ето за сувенирче. Бутилката от тук можете да се измъкнете. Ако сте невидими да бягате някоя дамъка, взели сте много хубаво ядени както е в сезон. Ето по тази пътечка, най-много си видите. Поне аз така мисля, защото съм го изтърпявал. Ето тук не можете да скочите където ми е беше много. Ето виждате как те само седят и чакат някой нуб. Или някой блога сте просто, ако бягате на малък филд и те просто ще ги пресечнат. Ето тук моите постания се вкарат и така, но
Ако направите това, аз сега ще умъря, но никога не правете това. Край. Няма изход. Сега, отгоре просто ми заредило, има един такъв, има един камък и там дърво ли беше. И сега хората мислят, че това се е надигнало. И могат ме отдане. Пише му апелка. Значи тук, ако не се телепортирате към мен, тя чакате 5 секунди. Това беше ла ПВП. Сега, ако открием сега, ето ще вижте, стъпа, ето май кастъл, тъй къде живеем с Гайто. Гайто е един готин пиш, който ще участва с такива. И пише, че не става в тази арена. Затова лап 1 в 1, поне аз така правя. Става командата Home, но не съм сигурен къде съм се хоумнал. Ето е Home. Бам, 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 бам. Пак казвам, че ще сложа описание в IP в линка. Описанието де, обърках се. Ето сега вече е по Minecraft. Тук аз и Гайто, който още не познавате, но в някои от следващите клипове ще видите. Аз и Гайто живеем ето тук. Дап. Още съм невидим. Това е неговия коня терориста. Макар че според мен трябваше да се казва коня терориста, не знам. Тук е XX the King, XX the King, XX the King, В смисъл, той е Гай, той е XX the King, наглия. Защото е взел целия втория етаж. Ето така, тук е моята част, с тези хубавите главички. Ето нещата, да, ще е хубавата глава. Ето така, в този също има и командата SkinSet. Пим сега. SkinSet 99 Sander. И натискам, нали, аз така се казвам по принцип, ако искате 99 Sander, е така стан. Натискам Enter, излизам, влизам, пиша ти паролата и съм с новия скин. Само че съм скин, няма как да го покажа, защото ми паса, а пък това няма да е едно. И под стълбите е взел почти всичко. Гайто, само че само на мен. Така, това е нашия такова. Само набързо още съвсем малко ще ви покажа и нашия магазин за глави. Ето така се пише Our Here Shop. Набързо само ще ви го покажа. Да идвате, ако влезете случайно, да идвате тук да купувате. Даже ето го, той се оставя тук KCD Гайто. XX King, да. Ето той са ми главите. И остави сме отворен капак. Това е втория етаж, но има малко глави, защото са ми ги подали. Това е само за служители, така че ще можете да го гледате само клипа. Резервните глави, ако някой нещо реши да вземе, в смисъл да купи, да имаме резерви. От тук влизаме и чупим главите и обслужваме. И така, това беше за сега от мен. Това беше четвъртия клип на канала ми, в който ви показвам този наистина много хубав сервер MagmaCraft. Надявам се да ви е харесало. Харесайте клипа, абонирайте се, пишете коментари за следващия мод, защото наистина трябва да следващия клип ще е мод. Пишете коментари, не се самувайте, защото е хубаво вие да ми казвате, а не аз само да търся, защото е мъчително. И това беше всичко от мен за сега. До скоро и ще се видим в следващия клип. Чао, чао!